Здравейте. На път за хижа Бузлуджа, покрай Крънската бара. Все още сме под мъглата. Яко в мъглата. Вече има и снежец. Да. Ако те гони мечка, абсолютно бегаем. Така, снимам тук. Уе! Внимавай тук. Преспи дай коста. Не до коляно, ми до Уште. Тук сме на трасета, да желаницата стои още. Здрасти. Здрасти. Бягане. Ами, та ще напишете, шефи да дойдете с нас. Ще горе, да. Добре. Има да сняг на долу. Има. Хеликоптер го играе в момента. Тук е приказано.